салата с говеждо месо, чушки и чесново меден дресинг. Оригиналният дресинг прави вкуса на салатата изразителен и интересен. Варено месо, хрупкави мариновани краставички, пресни зеленчуци. Вкусната салата ще допълни идеално празничната трапеза. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Истинско удоволствие за сетивата. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.